Аз не съм в махалата, още от днеска. Аз съм в махалата, още от лапе. Не съм и за парата, не съм и за жената. Не мога да имам чувства към жената, като знам, че тя е в на хората краката. По-добре фат на хората устата, отколкото в краката. Тук в махалата се говори за пари. Тук в махалата се говори за пари. Чакай, какво ми каза ти? Къде си, ми кажи? Къде се намираш? Ми кажи адреса си. Да мина ли с Мерседеса да те взема, бебе? Знам, че те обичам и ти мене ме обичаш. Знам, че без мене не можеш да седнеш да пиеш кафе. Скъпа ти с тези черните очи, с тези черните коси, с тези черните очи, с тези черните коси. Да знаеш колко много ме радваш, да знаеш колко много те искам. Ето такава те искам, ето така те искам. Искам ти само да ме стискаш за гърба, защото зад мене има още 20 тояги, има още 20 хора зад мене. Гонили се ме с патрони, не само с коли. Има Мерседес, ще мина да те взема. В махалата ли да се стопирам или до парата. И обичам жената да ме гали за косата, да ме гали жената за кора, да ми сяда в кора. Точно така е и в махалата. Не винаги за парата и ми курвата, като че за парата си фърга червените прашки от газа. Я го завърти малко наляво и надясно, нагоре и надолу, за да ми хареса. За да ми хареса и за да ме запомниш, аз съм дивака.